Здравейте всички от Майнкрафт. Аз съм Знака и днес ще изкажа как да оцелявате на Майнкрафт. Така. Правите си камера, само да го напише. Аре, само да ида. Значи, сега, трябва да спавам нещо. Леле. Аз имам сингъл плеер, по-моему. Къде съм, бе? Значи, сега ще изкажа как да оцелявате, само да го направя ден. Да махна някои работи. Аре! Тъпко. Ай, торго да ще изгледам. Значи, сега. Да речем, че настана... Ето, обаче на малко. Мирно ще бъде. Така, пускаме се на survival. Нормално. И така, ето, вижте сега. Първото най-важно правило е да съберете дърво. Ляво копче на мишката. Събирате 10 подставата. Събирате поне 10-20 дърво. Второто важно правило е да направите някъде къща. И нашата да речем, че ще бъде къща. И да речем, че ще бъде ето така нашата къща. Обаче не съм много да ме лаги. Така, преобработвате дървото и вземате 4. След това правите крафтинг тейбъл. Така, правите си клетки. Имате 12. И това е за сега от тук. Следващото нещо е да поставите някъде кръстен тейбъл и да си направите кирка. Не, правите си меч. Ето така. Спрете си, защото не бързо да направите, спрете клика да го направите. Направете си кирка, тя се прави ето така. Е по същия начин от айрона и не по същия начин от изкъпва. Ще обясним доста работи за малко. Има чудовища, има богатства. Значи, примерно ето този камък, който събирам. Може да направите кирка каменна. Тя ще... нали, по същия начин. По същия начин. По един и същия начин се правят работи. Ето, сега ще го обясня за богатство. Това тук е айрон. Айрона е желязо, което може да го копаете. Като го изкопаете, трябва да ви даде и такова обикновено купче. И след това го пъхате в мината, заедно с въглища. А въглищата сега ще така как изглеждат. Въглищата може да ги направите от дърво. Въглищата изглеждат ето така там. Черно. Значи, към доста айрон там, но. Идва се ми преди път, значи. Това има торсия. И да си направим една печка. Печката се прави така. И да я поставим тук. И ето това е печка, където да се слагат това, което искате да горите, а тук това, което искате да горите. Така не съм интересувате. Значи, да направим чист.
ще прави ето така. По същия начин, както текстата, само с дърва. Ще се каквото не ви е нужно, е така. Нека направим каменна кутия да изкопаем айрона. Взимате я, направете каменен меч. Ето. Вече дървените ще не са ли нужни. Отидете да го изкопаете. Да вижте какво ще стане. Само да се едно. Ето колко чуи. Него не може да се направите. Трябва да ги изпечете, и тогава ще стане. Това моят приятел Марти е наред, как го избера. Това се сме за Майнкрафт, а не е. И така, сега как да го избера, обаче трябва да направим проход, да се съмнява. Ооо, аз мога да... Вот това трябва да направим. Бързо да направим така. Врата се прави ето така. Ето тук камъка. Ето. Готова ни. Тъй. Да приберем радни работи, които ни трябват. Да, трябва да осветим около къщата. Нямам навън като да остава забравим. Аз го направих намирно. Така прави. Сега да съберем кажи здрасти на хората, правя клип. На кой? На хората, правя клип, кажи им здравей. Здравей! Кажи им здрасти. Здрасти! Добре. Аз сега играя на синглплеер, защото им показвам как да оцеляват. А ще включиш ли сървъра след това? Да. Аз съвсем направихме хотел. Окей, значи след това искаш ли да ни направиш всички на креатив и да победим един от босовете? Не Ендер Дракона, а Уитър. Трите глави. Не, мързима. Значи, сега тук събирате и тоя кол. Това е с всякаква кирка, дори с дървена. А с дървена надейте да копаете никакво богатство. Златото го копайте с айрон кирка. Значи, ето събрахме въглен, обаче се е стъмнило, така че трябва да внимаваме, обаче няма знам как ги спрях, може и да дойде от някъде. Значи, сега взимате айрона и ето вижте как се запалва. И се пали. А ние през това време си направим една лопата и да разчистим мястото, да се големим де. Лопата се прави ето така и само една отгоре. Аре, много ми лаги. Сега само вътре го разпълня. Взимате кирка и навътре ги копайте. Сега това тук го започете, защото ще ви пречи. Взимете торта.
отидете там. Е така. Нали, за да има място после за леглата, защото ще правите легла. Обаче аз сега почти няма да търся, направо ще взема материалите. Айтема. Мини айтема. Значи така е добре. Сега имам тъмени айтъм, те това тъмени айтъм. Ще взема вълна сива и ще направим легло. Виж така ще прави легло. Така слагате дърво и отгоре слагате това легло. И ще поставяте някакво. А тук направете мина. Така, убивате овци и така ви се получава тая вълна. Ето. Хоп. И така си правите мината вече надолу. Торчове, да. Важно тук торчове. Забравих да ви кажа как се прави торчове. Айрон се изтакал. И така се правят торчове. Едно така и едно така. И ви се получава торчове. Имаме 3 клетки. Така, да направим. Значи е така, айрон кирка се прави. И ето вече диамантен меч. Златото по същия начин се прави, се изпича. Обаче такова там. Диаманта не се прави така. И емералда не се прави така. Така. Това беше всичко от мен. Надявам се клипа да ви е харесал и да съм ви помогнал с нещо. Аз бях Гнака, както знаете. И това беше всичко от мен.